Добър ден. Вие сигурно сте бащата на Аспарух. Да. Заповядайте, седнете. Да ви да има някакви проблеми. Ами, да, за съжаление. Вижте, извикам ви заради неговото поведение. Ами той, вижте, вчера той удари шамар на Петър. Обикновен шамар, детска му работа, нали? Петър му отвърна, Аспарух му тегли един шут, нали? До тук добре, но... Но вижте, след това Петър му вкара един апъркът в ребрата. Аспарух се сгърчи, олюля се да припадне, но се овладя и се задържа. И оттам, като се обърна и като му отвърча на Петър един шамар, очилата на Петър литнаха 7 метра и половина, което е цял рекорд за нашето училище. Разбирате ли, нали? Но да не се отклонявам от темата, нали? И оттам Аспарух с ретници, като свали Петър на земята, главата на Петър... Така издрънча в земята, като преспенска камбана. Това го казвам, защото го вземаме по литература в момента, нали? И оттам се намеси Любо! Петър и Аспарух със задружни усилия! Хванаха Любо и му... Разбиха носа! Любо повече не стана! Оттам, със задно разбиване, Аспарух прати Петър през затворената врата на кабинета по биология и го паркира при препарирания бухал. Оттам със дно направи ножицата на смъртта! И Петър се олюля! Опита се да се задържи, но вашия син беше хванал момента. И като му влезе в бръско, ляв, десен, апъркът! Оттам един! Тупаник, здравите! Оттам шут в задника и оттам един суфлек! Петър повече не стана. Не мръдна. Та... Заради това исках да ви повикам, да си поговорим. Защото напоследък вашият син се държи странно умърлушене. Та се помислих да не би да има някакви проблеми в семейството.